Изграждане на 10 мобилни здравни екипа за превенция и реагиране при екстремни ситуации, обмен на опит и технически знания. Предвижда двустранно стратегическо партньорство между Канадския червен кръст и Българския червен кръст. Още за програмата от канадските представители вижте сега. В какво се изразява двустранното сътрудничество между Българския червен кръст и Канадския червен кръст? Български и Канадски червен кръст са част от международното движение на Червения кръст, Червения полумесец. И те са братски национални дружества със сътрудничество, които се подкрепят, когато има нужда. А какво ще се случва в това сътрудничество, което сега стартира? В това сътрудничество сме тук да направим оценка на нуждите и да видим какви са нуждите, в коя област може да имаме добавена стойност в работата на Български червен кръст. И когато установим тези нужди, ще можем точно да подкрепим Български червен кръст, да изграждаме местен капацитет. Нещо, дейност или капацитет, който ще бъде доста по-устойчива, ще продължи дълго във времето, след като ние си тръгнем. Колко време ще продължи това обучение и тази програма? Като за начало тази програма ще трае 3 години. Ние имаме академичен партньор от Канада, университет, който ще бъде с нас в обученията и изграждането на капацитет. В края на 3 години пак ще направим оценка, за да видим какво още има нужда. Визията ни е, че винаги оставяме нещо изградено след нас, така че Български червен кръст да е в състояние да продължи да предоставя тези обучения в колеги в региона, става дума за Балканите. И да добавя още едно нещо. Тук сме не само за да работим с Български червен кръст, а и да се получим от него. Това е двустранна работа. Като сега виждаме в България има пожари, горски пожари. Същите неща се случват и в Канада. И на много места по света заради климатичните изменения. Но е много важно точно за това да се учим взаимно и да се подготвим. Кажете ни какво има в Канада, което все още в България го няма и ще работите в тази посока? Мисля, че както каза доктор Сухани, това, което търсим, е действително начини, по които ние можем да подкрепим изграждането на капацитет в България и в Канада. Нещо, което наистина ни впечатли по време на тези посещения. Страхотната работа, извършена от Български червен кръст с украинските общности. През тези години, откакто се ожесточи войната в Украйна, повече от 2,5 милиона украински граждани са минали през България. И в момента все още има 60 хиляди в България. Това са хора, като всеки един от нас, откъснати от семействата си, от дома си и са в много слабо положение за себе. Много деликатно, чупливо състояние. Беше в състояние да ги подкрепи, точно да преминат през най-тежкия момент. А в същото време Българският червен кръст беше в състояние да подкрепя и своето собствено население, което също пострада от пандемията като COVID, от бедност и в момента и пожарите. Мисля, че има много неща, които ние можем да научим от Български червен кръст. За това как се управлява миграционен поток, особено за такъв голям брой хора. Как стоят нещата с доброволците в Канада и с какво може да помогнете в тази посока в България? Мога да спомена, че дружествата на Червения кръст, Червения полумесец по света изцяло зависи от доброволците. Навсякъде по света голям брой доброволци работят с нас. Техният принос е абсолютно критичен за работа. Без това не можем да функционираме. Също и в Канада. Има множество доброволци, които работят и ни подкрепят, и също в България. Което мисля, че важно е да споделяме поуките си. Как да мотивираме тези хора, как ги подкрепяме и да си спомняме, че те са доброволци и да допринасят. Почитания към всички, които са се посветили на доброволческата дейност.